Я го дай този хит. Ви с Богом, как да ви забравя в такъв момент? Текста имаш ли го? Не. Ви с Богом. Как да ви забравя в такъв момент? Как да ви обичам, като съм в... Няма вече джипове, джетове. Охо. Да ви изпее и другата песен, защото ти бързам без тъй. Бързаш ли? Защото той бърза без ви бърза. Да, бързам шхо на работа. Добре, да, добре. Боболечка, хей, предупреждава, излязла опасна боболечка. Боболечка, чка, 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 ай. Боболечка, чка, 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 ай, ай. Жилцето, крилцето, Малалей би палцето. това седни от жега, един бюло крачета. Ами, Ти беше много аз съм жесток да. към нас. Аз... Ти си да, нали? Той трябва да може да отиде в София, няма? Те дали ще го пуснат от работа? Чакай сега да помисля. Ще може ли да те пуснат от работа, защото може. ти си невероятен кадър си и... 100% ще ме пуснат И аз от съм работа. убедена в твоите възможности. Това, че вратата се отваря, никак не ми харесва. Първо, съкън. Първо да ще каже съкън. Имайте малко срама. И второ, боболет, чика. Бърза човека, само че имам припева на Курви с Богом, което е едно основополагащо парче. Само да изпеме припева и после, че си на работа, деца ми. Да. То мандалото ще хлопне. За болнични не разбрахме. Той Андрей дойде всъщност за да те подкрепи. Дали има някаква възможност да вземеш болничен, защото... Ама няма възможност. Няма, заете. Дали си няма пари? Не, ще питам господин Ангел Николов. Ще ме пуснат 100%. Я дай сега, Курви с Богом, ето го припева. Няма вече джипове, джетове. Няма компаньонки, барове. Няма да ги има лудите купони, лудите купони. Курви с Богом. Какво правим сега? Решете, вие Аз вече казвах. Вие сте жури, на вас сте се върши решението. Вие решете. Това е цензура. Извинявам се много. Много си готин, много си стилен, пееш убийствено, песента ти е невероятна, репертуара като цяло, който си подбрал, наистина не спечели от... Да, издава вкус. Имаш вкус към нещата, казваш, че харесваш и бюронетките. Просто Да. така ли е? Така е. Прочетах го в очите ти. Но с оглед на това, че господин Ангелов много ще ми се обиди. Обади се, между другото, обади се. Ангел Ников ли беше? Ангел. Да. Не, господин Ангел Ников, нали? Да. Да, закъсняваш. Сериозно много е притеснен. Що се смеете, Вижте, другата година, виж кога ние... Аз виждам това. Господин Ангел Ников е просто притеснен. Аз съм по-притеснен от господин Ангел Ников. Що, аз може да дойда в София? Няма минеш. Няма проблем, нали, да пътуваш? Да. До година, да не ни се сърди. Все пак той толкова е вложил в тебе, ценен кадър си му и накрая ще имаме ние проблеми с него. Няма да имате никакви проблеми, човека ме е пусна. Пусна ли те? Да. Ако искаш, доведи го утре, да чуем, че той е съгласен, защото после не искам аз да имам проблеми с него. Ако искаш... Браво, Мария! Браво! Аз съм за. Това е соломонско решение. Нали? Да. Господин Ангел Николов, ще може ли да намине и той? Еми сигурно няма да може, човека Що? е заед. Ми той ти си взет пък намери време. Еми намерих. Вие решете. Повече няма, влизам, обещавам. Не, аз излизам между другото. Значи Мария определи нещата. Стискам ти палци. И сега, защото ми казаха да го взема на 100% червения лист. Нямаме ли друг червен, бе? Имам специален подарък за теб. Следващата претендентка за музикална слава е едва 15 годишна. А вече има записани 12 авторски рап песни. Моята внучка се занимавам от малка с народна музика, с естрадна, с рап, пирог и така нататък. За целия род тя